Речта на Доналд Тръмп предизвика мигновени реакции на световните лидери. Международната общност честити победата на Доналд Тръмп в битката за Белия дом и изрази готовност да работи за постигане на мир по света с новия президент. С писмо председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен поздрави бъдещия американски президент. Нека работим заедно за трансатлантическо партньорство, което продължава да носи резултати за нашите граждани. С пост в екс, генералният секретар на НАТО Марк Рюте заяви, че лидерството на Тръмп ще бъде от ключово значение за поддържането на силата на Алианса. Украинският президент Володимир Зеленски определи победата на милиардера като впечатляваща. Оценявам ангажимента на президента Тръмп към подхода мир чрез сила в глобалните дела. Точно това е принципът, който на практика може да доближи справедливия мир в Украина. Русия заяви, че отношенията с Вашингтон са в най-низката историческа точка, но Кремъл е отворен за диалог и ще види какво ще се случи, ако Доналд Тръмп се върне в Белия дом през януари. Нека не забравяме, че говорим за неприятелска страна, която е пряко и косвено въвлечена във война срещу нашата държава. Реакция дойде и от Близкия изток. Лидерите на Египет и държави от Персийския залив честитиха триумфа на Тръмп. Президентът на палестинската автономия Махмут Абас изрази надежда, че, цитирам, «щатите под ръководството на Тръмп ще подкрепят законните стремежи на палестинците». Израелският премьер Бениамин Нетаняхо определи победата като най-голямото завръщане в историята. Вашето историческо завръщане в Белия дом предлага ново начало за страната и мощно потвърждение на Великия съюз между Израел и Америка. Унгарският премьер Виктор Орбан, който открито подкрепя Доналд Тръмп, заяви, че победата на републиканеца означава надежда за мир. Той беше заплашен с затвор, богатството му беше конфискувано. Искаха да го убият. Целият медиен свят се обърна срещу него в Америка и той все пак спечели. Почти всички европейски лидери и други водещи политици изразиха готовност да работят с завръщащия се в политиката милиардер.